Нов ден, нови предизвикателства. Наясно съм, че при настоящите времена е изключително голям лукс сутрин да разполагаш с времето си и да забавиш темпото. Нещо полезно и интересно, което научих преди време от инфлуенсър на име София Марбея е, че сутрин не е необходимо да бързаме да оправим леглото си. Достатъчно е да го оставим във видът, в който сме станали от него, да отворим прозореца и да проветрим пространството, а заедно и с това да проветрим и всичко, което остава по нашите чаршафи докато спим, а след това вече може да го преведем и в вида, в който е редно да бъде. След като се оправих вкъщи, следвах нормалната си рутина в неделя, църква, а след това и добавеното предизвикателство 10 км. Този път включвам в своя тур и едно необичайно място, а именно за Дюнери, което се намира на булевард Виетуша. Можете да го видите от моите видеа. Повярвайте ми, нямала съм търпение да приключа тренировка по спининг, за да мога да отида и да си купа дюнерче оттам. Друго място, към което ме отведе моя маршрут е Сави Джелато, но аз истината е, че никога не съм била там. По-скоро бях отблъсната заради прекалено големият хайп, който беше създаден в началото и не дадох шанс на това място. Но за сметка на това се отбих да си купя кафе от Syndicate Cafe. Това е място, което открих наскоро и обожавам. След това продължих със своята разходка в централната част, наслаждавах се на града, докато все още беше празен, а когато се прибрах в къщи, да, прибрах се с автобус, продължих със следващото лично предизвикателство – повишаване на настоящото ми ниво по немски. Сама. А този път, за който се интересува, съм описала и повече детайли в описанието на това видео, както и ресурсите, от които сама се подготвям по немски.